И здравейте, дами и господа! Как сте? Аз съм iCrazy, това е... Моя Крис 99. Да, и днес ще играем в Майнкрафт. Аз ще потърся нещата. Аз бия тъпаници на кравица. Топаници. Искаш ли тъпаника? Виждал ли си крава да убие с тъпаници? Да. Добре, знаех си, че то Сич има късмет. Що? Себо? О, яко! Тогаш... Няма малко вашница. Ето... Защо нямаш ковачница, бе? Село. Пак поне колкото да може да живеем някой. Значи... Защо няма хубава къща? Това село не става. Дай да поне да вземем някакви айтеми от него. Бухчелфовете да ги взема ли? Да, взимам нещата. Там храната и тия работи. Да, ти вземи тия неща. Колкото можем да тръгваме. Ние дърво си имаме и храна, аз съм взела, аз ям 10 пар, не изпечени. И да, и двамата сме болни. Не искам да сме натаскали. Аз съм до понеделник. Аз трябва на си... ОМФГ. Трябва на сила да ходя в събота. Къде? На училище. И аз трябва да сила. Заради тази тъпа глупост. Отворени врати. Ама признавам, много готина пещера. Напишете в коментарите дали ви харесват отворените врати. Да. Ела да видиш. Къде? Водата вече ми изглежда по-яко. Глей. Бас яката. Аре да живеем в нея, искаш ли? Кол. Добре. Виж колко колища има. Колища. Както аз го викам. Аз откраднах торче. Леле, това е гигантско. Ей, крадец! Да викна ли полицията? Ей, ще крадеш ли още? Да. Значи викам полицията. Браво. Добре. Един момент, дами и господа, че ми пишат. Сериозно ли? Светлю. Омага, един приятел са тъкво ми пише, сега и той сигурно ще играе с нас. Ще иска да играе с нас. Ама ви го ако искаш. Няма как да играе. Хайде. Ако искаш, мога да играе с нас. Как да ти кажа, не ми се тая? И- Хора, напишете в коментарите дали иска да играе той с нас. Да, иначе в този епизод ще видим сега дали ще го добавиме и вие ще питате. Там Вие ще питате дали ще иска. питате. Ще Добре. кажете. Дали иска и той, дали искате и той да играе. Да, само да запишете тъпите координатки. Опа, светла айранка. Тук има много айрон. Много това е. Аз сега идвам. И да, хора, явно ще го добавиме. И да, добавяме го. Коста. Коста. И да, хора, това е човека, който участва. Да, напишете в коментарите дали искате и той да играе. Да. Кажете да. Добре. Порта да знаеш, че 949890. Майнкрафт? Да, Сървиво? да. Ау е. Браво. Здрасти пак. Здрасти. О, плиз смени ми паролата на лигата. Акаунта. Какво?
пишем един. Ей, Мара Крис! Да ти кажа една тайна! Падаш! Как може? 182. Да. Имате ли къща? Не, ние тук що почнахме. Опа! Мен ми подариха мартиници. Не бе! Ама брато ти! Ама само на мен ми подаряват, буквално. Известен си. Лак. На кой му лагва? Не, аз още не съм влязал. На мене не. Как ти Подариха ми, лагва? подариха ми 2 сърца и едно зарче. Аз имам повече мартелица. А мен ми подариха един череп, една много мартиница си имам. Ама аз ти казвам, тия деца ми ги подарили. За днес. Ти днеска на даскало ли беше? Не. Браво на теб. Ние си седиме вкъщи. Вие сте болни. Аз не съм болен, мен ухото ме боли. Мога да я на училище, ама ме твърде Каза, далече. че се болим, бе. Ей. Нали каза, че си болен ли? Аз съм... Омага, пусна ми карта. Какъв е порта? 49890. 498. Аз имам кремък. Кой иска кремък? Не ми трябва кремък. What the fuck, се бъгнах в земята. The fuck. Дай го! Така. Супер, аз съм с texture пака на Five Nights. Дай го! Кремъка ли? Да. О, кремъка е важен ход. Ами нали затова го искам. Кравите с Сортекс изглеждат много странно. Разбира се. Сигурно. Да фак, нямате ли тъпа? Иба. Аз за какво не мога да се телепортна до никой? Доволен ли си? Телепортах ли те? Не. Мага. Чакай, бе, наистина. Добре, Телепортах. чакай, аз ще... Стой. Тъпа. Но, бак момчето, а? Свелю ти му го видя, а? Няма тук светло. Дре, мен наистина, сякаш е забил целия сервер. Чакай. На тебе. Не, мен не ми го показва даже. Да фак. Някой има ли кирка дървена? Не. Направи Свелю да берем камък. Няма тук светло. Не го бъркай, аз преди те бърках със светло. Изрази. Дай. Някой, кой е създал сървъра? Аз. Защото мен ми дава, че имам слаб нет към тебе. Дресата се забига в камък, леле, това е нещо ново. Бас яко. Не, аз не мога да вляза. Не мога, като вляза направо ми такова. Ти лагва. Значи аз няма да играм. Ами значи да го справя наново. Защото мен ми излиза, че имаш слаба връзка. Добре, влизаме пак. Той ми зарежда половин минута целия сървър. 49955. 9955. Рефреш. Ето, сега е по-силна връзката. На мен не се тая. Пак не мога да се тъпна до никой, я някой да ме тъпне до себе си. Я чакай сега. Не, пак не мога. Някой ме тъпне до себе си. До там при нас си. Аз съм. Имам чувството, че имам... ето е. Аз съм се заврял в някакъв камък. Така. Не, брат, аз наистина имам... сякаш самия сървър е... Мен ми излезе, че е жестоко лагнал. Не мога да отворя чест. Не мога да ударя никой. Ти си мъртъв. Сериозно ли? Браво, отворим, бе. О, не, ще разсъпам пейда, не мога. Окей, айде, отваряй. Няма да говоря? Окей, ама надали на хората да им харесва. Ти да си играеш нещо друго. А Свелю го създаде наново, ще ти лагва ли? Тука няма светло. Си го бъркал.
И крази, и крази. Ай, крейзи. Ай, крази е едно и също. Ето, бабката чупя, всичко ми е във... Андрей, наистина има някакъв много жесток лаг в този сървър. Не знам защо. Все едно някога си игра в друг сървър. Освен на Петър, един друг твой приятел. Еми не знам. Ама съм играл в твоя. И то стотици пъти. Да, но сега с този лак. И крази има 22 кол. Ай, крейзи. Ти Ай, че so crazy! Наруто Узумаки. Аз направо си сложа слушалки, да не ви пречам. Влагай си ги, още ли чакаш? Някой чува ли нещо? Не. Да. Добре, аре, стига си пари на интерес. Никой не чува нищо. Не питаме. Аз теб те чувам, аз него го чувам. Аз ти говоря за звуците от играта. Не. Не бе. Може би му говоря за звука от ухото ми, който издавам с ръка, но не съм сигурен. Браво на тебе. Звукът на ухото ми, което... Абе, брато, ти май не разбираш от сарказъм. О, добра мина, тук трябва има диаманти. Добре, за сега... за сега порученото има много варианти. Чакай малко. Сега се връщам. И мисля това да е края на епизода, хора. Надявам се да ви е харесало. Очаквайте още и довиждане!